Искаше да излезе и го направи нещо. Постоянно ми е пред очите. Видях го как умира в калта. Спасявай се! Дани! Много е страшно. Преди да стигна се до спутих. него, Напрежение. си и се самоуби. Изпутих се! Спаси ме. Избягах от една война, за да попадна в друга. Може сега си кажа, бе. Сега си кажа. Сега не съществува. Ако си полех да си тръгва. Всякаква врага. Могнете! Могнете! Ей, куриерът! Се видим Газфори си филма. Прибрахме се. Много в момента съм притеснен за филма. Не знам как ще спа, ви казвам честно. Не знам как ще спа, честно. Ама често ви казвам, не знам как ще спа. Беше много страшен. Филма си беше страшен бая. Бая ще бе нахвана. В момента се притеснявам много. Как ще спа, при... Аз когато гледам нещо страшно и не мога да спа една седмица. Малик. Айде, закопан съм. Закопан от всякъде. И че на всичко отгоре... Колко е часа наистина? 21. Да си лагам направо. Да си лагам. Се опитам да спас. Ай, лека нощ, мен. 3 часа по-късно. Стой там! Няма стрелиш, бе! Станислав съм, аз съм известен! Известен съм! Абе, сега ще го пия. Бричи нося. И сега ще му вземе пистолета. Дай пистолета, е! Ето. Благодаря. Бъди готов да видиш какво. Ама бъди готов. Бъди да видиш какво става сега. Дето убива мъжа ми. С Богом на всички! С Богом! Пистолета. Мъжа! Колко е часа? Аз легнах 9:30, заспах. Не. Заспах към 23.
Значи сега е 3 часа. 3 часа. 3. Помните в миналото видео, по-миналото, още по-миналото, на работа видеото, казах, че се постригвам. Да, постригах се. Ми порасна след 10 дена косата, ако се чуете. Няма какво говоря да правя към нека нощ и паята, че им заспи. Сморен съм. Още 3 часа по-късно. Пак са много страшни неща, пак са много свързани неща с филма. Колко часа? 6:15. И аз викам да стана, бе, чуроликат птичките. Добре, започва дневната ми рутина. Чевам да си правим та картула. Чека се събудя личко са. Сега тук си взема малко от гела. Я правя. Тази коти. Я. Гати коти. Сега бях виждал от 1 месец така, дето ходих на гости при мама. Помните видеото? Знаете го видеото? Повече кино не ми се гледа. Знаете ли какво? Днеска му пак да им на кино. Обаче чай разгледам в интернет какви са филмите. Ето, не знам в интернет. Какво? Ще какво намерих? Мога да поръчвам Prime. Стрелбери банана, най-новия Prime. Колко струва? 30 лева, цяла кутия. Още има интересува. Купувам я. Но Prime, само той искам да пробвам. Она Prime си не ми хареса, дед го купи. Ако се чуете, що се харесва Prime, просто като му разбрах шаймето, взе нещо да ми хареса и си казах сега. И като видях Prime и исках да опитам и аз един път Prime. Да, няма значение, просто искам то прави стрелбери банана. Поръчвам. Към страницата. What? И добавяне в количка. Телефона ми звъни. Кой е, бе? Георги. Ало, Георги, да. Чай, Георги, да. Кажи. Да съм дъй у вас, викаш. Добре, сега е дома, ре. Сега. Половин час и дома. Чао! Добре, още говори. Да, бе, Георги, кажи. Не, ти затвори ти. Ти. Аре, затваряй, бе! Какво занимава, за да затварям и толкова? Значи... Стасе, какво става? Колко време ще се виждали? Поне от 2 месеца някъде не сме се виждали. От 2!
Аре, какво правиш? Ти тази сте виждали как е? Била гледах един страшен филм вчера и не можах много да спа. Ти? Ами, ясно нещо. Приятели, това бе всичко за днес. Е втора част, доста дългичка. Много по-дълга от първата, нали? Абонирайте се, не много дълга. Абонирайте се, лайкните видеото. Дайте палец. И се абонирайте, най-важното, аз го казах, ударете камбанката. И чао!